Така, здравейте, уважаеми дами и господа. Отново чета малък отказ, въпрос от книгата «Изкуството да се живее», хартиена книга, с подзаглавие «Етика на достоинството». Искам да я превърна в аудиокнига. Стигнахме до 33-ти въпрос. Какво не бива да си позволявам? Чета. Съобразно моята интуиция за другия, според първоначалната ми предразположеност към него, от душата ми извират съответните реакции към неговата личност, към проявилите се, към проявите и спрямо мен. Степента на искреност в отношенията ми към един човек зависи от това доколко между нас се е породила симпатия. Към несимпатичните ми хора не мога да бъда изцяло открит и искрен. Те не ме предразполагат към това. Но има нещо още по-важно. Това, че към несимпатичния съм неискрен, е своеобразна проява на искреност. Ако се опитвах да скрия своята несимпатия, в скоби да се преструвам, че ми е симпатичен, щях наистина да съм неискрен. А сега неискреността ми е мнима, щом все пак показвам, че ми е несимпатичен, показвам го с недостатъчната си откритост и в този смисъл съм искрен. Ето затова първото, което не бива да си позволявам към един друг човек, е грубата неискреност, при която си слагам неуместни маски, при която просто съм затворил вратата към своята душа, безразличност кой общувам, кой е пред мен. Освен това, противна ми е еднаквата равност в отношенията към другите, която е израз на безразличност. При нея аз бих бил лицемерно искрен или еднакво неискрен към всички, безразлично каква е изначалната ми интуиция към всеки по-отделно. Следователно аз държа на личността личностността на отношенията си към другите, която се свежда до това, че оценявам всеки един по-отделно и като различен. Като различност, т.е. опитвам се да бъда нееднакъв в отношенията си към другите хора, което показва, че ги ценя. Да се отнасям равно и еднакво към неравните означава възприемане на неискреността като норма, като една нормалност, изравняваща неравните, и това ми е дълбоко противно. Излиза, че аз не бива да допускам дезиндивидуализираността. Една много трудна дума. Дезиндивидуализираността в отношенията си към другите не бива да ги правя еднакво безразлични ми другари. Тоест, трябва да ги възприемам като личности, да реагирам различно спрямо всеки един по-отделно според степента на неговата личностност и така нататък. Струва ми се, че много хора не дооценяват до край това, а равността в отношенията им към другите хора води до това, че в крайна сметка се оказват неспособни на истински личностни отношения, неспособни, другояче казано, на приятелство. Да ми е еднакво и винаги приятно-неприятно при отношенията ми с всякаквите индивиди срещу мен е проява на пренебрежение към всеки един от тях по-отделно, което всеки един от тях неиминуемо ще забележи, а това ще отрови в зародиш личностността в скоби. И аз пък ще стана безличен, а също и безразличен за всички. Затваряме скоби. Свободата ми ме заставя, наред с признанието на свободата на другия, да се държа различно с различните хора. Всичко друго ме прави несвободен, а оттук и придава нечовечност на проявите ми. Ако пък аз самият си позволя такава нечовечност, то няма как и те да не ми отвърнат със същото. Те скоро също ще станат несвободни, неспонтанни, неискрени, фалшиви, неестествени, не непосредствени, сиреч посредствени и прочее в отношението си към мен. Ето защо трябва да бъда непримирим към тази
коварна посредственост в реакциите си към другите, изразяваща се в това, че аз внимавам да се държа винаги по средата, да изглаждам, нивелирам различностите, острите ръбове, крайностите, да изваждам извън скобата тъкмо личностността и да изнасям на преден план общото, сивата нормалност, стереотипа. Личностното поведение от моя страна, независимо, че е спонтанно или точно за това, че е спонтанно, е ръбесто в кавички. То не е изгладено в кавички и нивелирано, то трябва да има остри ъгли в кавички, понеже е несъвместимо с лицемерието, с тъпата неискреност. Накратко казано, в никакъв случай не мога да си позволя това да възприемам другия човек като обект, в скоби, вещ, нещо там, безличност, един от многото, атом от прословотото всички. Затварям скобите, а винаги трябва да се отнасям към него като към жив субект, в скоби, човек, личност, индивид, индивидуалност, неповторимост, уникалност, надарена със свобода, постигнала свободата си и държаща на нея. Затваряме скобите. Ако си позволя да наруша това правило и превърна някой в обект, то аз с това себе си също толкова унижавам. В негово лице аз съм унижил себе си, унижавайки човека в него, а към унижението, особено пък към склонните да се самоунижават, никой не се отнася по достоинство, никой не цени тяхното достоинство. Ако сам се подценяваш, едва ли някой ще си позволи да те цени, запетая, рядко се подобно благородство от страна на друг човек. Казано е, отнася се към другия така, както искаш да се отнася и той към теб. И това е една вечна истина на човешкото съществуване, на съществуването достойно за човек. Аз обаче сам предпоставям отношението към себе си, според това как се отнасям към другия. Той винаги ми отвръща със същото. Ако аз не уважавам човека в негово лице, ако го оценя именно като човек, то с това аз вече съм заслужил другия да се отнася към мен като към човек, да се държи човешки с мен. И тук значи, както и навсякъде, нищо не се дава даром, отпускат ни онова, което сами сме заслужили. Отпускат ни само онова, което сами сме заслужили, държат се с нас само по заслуга. Тогава има ли смисъл да се оплаквам от това, че другите не ме ценят, щом като всичко зависи от мен самия. Недоволстващите от другите и от другия трябва да насочат своето недоволство към себе си. Толкова, няма да допълвам нищичко тук. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!